Здравейте, добър вечер на всички. Благодаря ти, Гери, за поканата. Не се разсейва и следва един материал много хубав, който ми се падна. Автор Стефана Петрова. Живот като на куче. Здравейте, what's up, my man? Excuse my poor Bulgarian. Името ми е Biggie Smalls. Така ми казват всички приятели. The Notorious B.I.G. или както ми казваше мама, когато се ядосваше, Кристофър Джордж Лейтър Уолъс. Няма да крия, имах проблеми в периода на 1984-90, когато разпространявах дрога на ранна възраст. Да, това съм аз. Един от най-известните рапъри през 90-те години на 20 век. Както и един от най-добрите творци за всички времена. Дойдох на този свят, или по-скоро се преродих, преди около 50 дни, като куче. Порода бигъл. Първите ми 40 дни минаха във Варна. Там се родих, но емигрирах към West Coast, разбираш ли? Преди да стана Лил Куче и да почна да правя дуети с Мишо Шамара. Всичко друго, само това не. Предпочитам сега София, джунглата, брат. Пътя от Варна майка до София де Джанейро беше дълъг и труден. Цели 8 часа във влака, или по друг начин казано, 5 ходения по малка и 2 ходения по голяма нужда в якето на новия ми стопанин. Ама като съм почнал, ще разкажа малко повече в какво семейство попаднах и за живота ми сега. Защото всички вие познавате Biggie Smalls от преди това. Баща ми, или поне той така се представя, се казва Ивайло, машината. Но ако съдя по приликата с Мик Джагър, е негов незаконен син. Не се научи да си слагаш чорапите в коша и сега кучето ще ти изяде и последния чифт. Доста често казваше стопанката ми на Мик Джагър. Мърмореше му постоянно. На колата акумулатора трябва да смениш, изхвърли буклука, спри цигарите, смръдливец, пет... и още много други неща, ама да не продължавам. Няма да крия, от малък съм закърмен с Фейсбук. А и винаги съм обичал да съм в центъра на вниманието. Отново станах селебрити с 53 лайка и 10 коментара в рамките на има няма 5-6 часа. Ау, какво са дурче? Страшен е, нямам търпение да го видя. Много, много як, цунки, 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 душичка, сърчице. Скобичка, две точки, скобичка. Междувременно, прочетох съобщенията на Джагър. Щял да излиза с бившата си и с нейното куче. Но те били само приятели. Не знам какво да си мисля, малко съм нервен. Аз май не ги харесвам тия неща. Ама как да му кажа на то пич, хич не ме слуша. Чувал съм, че старата любов ръжда не хваща. Но някой да ми обясни от какъв материал е тя и дали се яде. Дали не е гумен? Йо, а? О, аз много обичам гума. И на гумени глави се кефя. Виж, ако Шамара още беше от тях, можеш и да си помисля да остана във Варна и да си пея чки-на-на-чки-на-на-чки. Стефчо, пак си полудял. Така каза Мик Джагър на моята стопанка. Що Стефчо ми вика, е друг въпрос. Така си мисля аз. Обожавам тя да ме вожди обаче в жълтия си Volkswagen New Beetle и да си припявам Nasty girl, I stay dressed to impress, park this bitch's interest. My little nasty girl, all my women from around the world, I love my little nasty girl. Скоби, you know I like nasty girls. Това го разбрахте от песента. Beagles, New Beetle са си страшна комбинация. Ай, кучките се кефят, балъците завиждат. Абе, добре съм си. Даже много добре. Това третото момче, не знам по каква линия, но каза, че ми е брат. Според мен, в доста странно семейство попаднах, имайки предвид, че Ваню Димитров прилича на Влади графа. What the f... Чух за пъкления му план един път. Издаде се без да знае, че го слушам. Не ме бил харесвал. Защото съм му бил доведен.
А и той никога не искал братче. Бе, я никой не го е питал. Друго, което разбрах, е, че ще ме използва като магнит за кучки. Е, гати гада. Няма грижи. Окей, ще го направя за момчето. От кеф ще си припявам. I love it when you call me big papa. Throw your hands in the air if you are a player. Cause I see some ladies tonight that should be having my baby, baby, baby. Прей. Не съм го репетирал, да, мисля. Дано се е получило. Мерси. Baby, baby, you drive me crazy. Има и още, но просто са ми големи ушите и всичко чувам. Бигъл, ей, ей! Аз не подслушвам изобщо, но разбрах от Ваню, че Вики от мастило ми била съседка и има куче. Мале, ако е вярно, че кучето прилича на стопанката си, съм оцелил джакпота! У нас е много весело. Постоянно идват хора. Даже има такива, които влизат през терасата. Нали сме на първия етаж? И аз нищо не им казвам. Стопаните ми казаха, че ако случайно пак видя някой да влиза оттам, абе, трябва само да се раздера, колкото мога и да му скъсам дупето. Предпочитам аз да го кажа. Виолета и Стойчо доста често идват у нас и гумен кокъл ми подариха. Да, а както казах, аз много обичам гумените неща и много се надявам, когато срещна любовта да е от гума и никога да не ръждяса. Сега ръфам. Много харесвам това момиче с голямата коса. Пламена се казва. Само да стигна до главата и няма да й оставя косата на мира. У нас идват обаче едни странни, но добри хора с прякори на животни. Мулето и Пухала. И набухала приятелката Мими. И ако някой ми каже, че кучешкият живот не си е работа, аз не бих се съгласил изобщо, йо. Изобщо не е това, което изглежда. И както казва килата, и килата гладен, не гладен, бобо с мене, брат ми жаден ли жаден? А вие виждали ли сте куче, пристрастено към дрогата или алкохола? А? Куче без работа или да стъчкува? Виждали ли сте? Аз не. И има ли луди за последно? Аз въпитам! Паля самолета и отлитам! Степана Петрова. Много готино, благодаря ви. И на нея благодаря. И на Гери.